се е пепел. Маткушката повътре, че не е публикувано, ето го човека с публикациите. Той не го е публикувал, ето дай. И тук даже даже програма от кухнята. Да, да. Неща, които не се публикува. Даже за това се обърках и търся кога тръгвате. Май тръгване. Крик, крик. Да. Не, това ти пътуваме. Пръскаве ми от тази през дина. Ето те си едно на Армения да си говорим. Тръгваме вечерта, тук пътуваме 4. А на връщане тръгваме 2 часа в тази.